Омарбаев, меко подаване към наказателното поле. Греда, още една възможност. Топката е в мрежата. Димитър Илиев насочи топката към вратата на Камил Грабара. Дали това попадение ще бъде да е записано на негово име или като автогол е без значение, защото Локомотив Пловдив връща едно попадение след половин час футбол. Ето, че Копенхаген се пропуква при статично положение. Радост за черно-белите. Видяхме, че има и макар и малко привърженици по трибуните, които помагат на своя тим. Артур Крачун отигра първоначално подаването. Камил Грабара се намеси. След това Димитър Илиев насочи топката към вратата. Вярвам, че това ще бъде записано като попадение на Димитър Илиев, защото неговия удар беше насочен към рамката на вратата, въпреки рикошета и в Виктор Кристиансен първоначално и в